8 години след изчезването на Касандра, родителите й намират доказателства, че тя може все още да е жива. В драмата семейството ще се опита да разгадае цялата загадка около мистериозното изчезване, преминавайки през безброй сложни ситуации и емоционални моменти. Първоначалната идея за този филм дойде от града, в който живея, в Канада. Там имаше един случай на изчезнало момче в парк, близо до вкъщи. Познавах този парк, както изчезналото дете, и знаех, че майката иска просто да си го върне. Всеки път, когато се прибирах, виждах съобщенията. Родителите не се отказаха от случая, очевидно вярвайки, че детето им е там някъде и ще се върне един ден. Когато правех филма, най-вече се спрях на отношенията между двойките, особено тази на похитителя и похитеното момиченце. Създава се странна връзка между тях двамата. Той искаше нещо невъзможно и напълно нелогично от нея. Брак. Опитах различни подходи в процеса на работа. И това, което свързва историята е, че посветих много време на връзките в сюжета между тези двойки. Прочетох сценария и ме грабна трогателната история за това отвличане. Разказът определено беше много драматичен. Впечатлива е това, че обикновено в такива случаи семейството се разделя. Тук това не се случва, но всъщност случилото се ги отчуждава един от друг. Забележително е да видиш хора, които ги крепи единствено надеждата и в същото време ги разделя. Не могат да се примирят с скръпта си. Опитват се да разберат това, което се е случило. Всеки аспект на личните им отношения след трагедията е наистина впечатляващ. Те не са способни да се адаптират към новите обстоятелства по никакъв начин и не могат да продължат напред. Въображението е много силно нещо и определено много полезно в този проект. Филма разкрива много нива на скръпта и безсилието, които се отключват след отвличането. Разказът отвежда до много различни места на човешката душа. Не мога да си представя да се скитам в този хаос от чувства цели 8 години. Сигурно има ужасно много хора, които са в същата трагична ситуация, мислейки си, че никога няма да видят детето си отново. Трудно е да видиш родителите, които след случилото се дори не могат да стоят в една стая заедно. Те не се развеждат на практика, запазват брака си. И в това сякаш се таи някаква надежда, че нещата ще дойдат на място. Това е наистина въздействащата част във филма. Харесах сценария, това ме привлече най-много. А и този филм дойде в точното време. Работил съм по много мащабни филмови проекти, минал съм през много различни режисьори, но да участваш в такъв голям филм не винаги е това, което очакваш. Наистина е много трудно да работиш с толкова много хора наоколо. Може да бъде много изнервящо, не само работата с актьорите, ами всички замесени в проекта. Харесва ми идеята да пренасям себе си в различните светове и да имам възможността да работя върху различни герои. Този филм не се стреми да накара хората да го гледат само за да си дадат парите. Филмът разказва история, която те кара да се замислиш, да наредиш парченцата от пъзела. Много се радвам, че ми дадоха шанс да участвам в този проект. Най-трудното нещо всъщност беше, че прекъснах медения си месец в Африка и заведох жена си в Канада, където температурата е около минус 40 градуса, а тя трябваше да остане там около месец. Това беше най-голямото предизвикателство. Иронията идва от това, че тя се приспособи много по-лесно в тези условия от мен. Росарио, ще споделите ли нещо за вашата героиня във филма? Моята роля е на жена с много неблагодарна работа и след като разследването приключва, съм много удовлетворена, че имам такава професия. Разкажете ни за работата си с господин Егоян. Беше невероятно, обичам го. Спомням си първата си среща с него, когато разговаряхме за първи път. Мога да кажа, че наистина го обичам. Той е един невероятен човек. Страхотно преживяване беше работата с него. Удивително е колко добре се работи с хора, които обичаш. Това носи много страст, която е необходима за добрите резултати накрая. Вие имате много фенове в България. Ще ги поздравите ли? Здравей, България! Някой ден ще ви посетя. След пресконференцията дойде ред и на официалната премиера на филма «Пленникът». И тази вечер на Корозет се бяха събрали едни от най-големите кинозвезди, обсипани в много лукс и блясък. Щастливата двойка Райан Рейнолдс и Блейк Лайвли позираха пред фотографите видимо щастливи и влюбени и дори туалетите им бяха в унисон. По червеният килим преминаха и целият актьорски състав на филма.
Росарио Доусън беше заложил на черно-бялата стилистика с дълга стилна рокля. Мирей Енос пък беше избрала тъмно-зелена рокля, която елегантно подчертаваше бременното й коремче.